Здравейте хора, аз съм SwagHD и днес снимаме Survival. Това е най-развития ми world, защото хора, вижте, тук колко много съм се развил, тук те ходех в недъра, даже там събирах руди. Само странното е, че не намерих кварц. И в този епизод ще върнем да копаме. И нека започнем. Браби, не спра. Почвам така. Хоп. Хоп. И така. Надолу. И да започваме. Нищо не съм намирал с екстрия, защото първо, че не знам как се сваля. О, голд. Найс. Дано да ни нас полетят някакви бейджи, смисъл да ни тровам клипа. И моля, не ме хейтвайте. После ще варим в това. В недъра да търсим такова кварц. Този клип не мисля да е много дълъг. Между другото, преди предната игра умрях. Този клип го снимам за трети път, защото съм идиот. И май нещо. Дано този път да се е получило. Надявам се, че снимам. Не съм читвал. Не съм читвал. Бе, мамто е. На другото, ако се чуете, ще го говорите и в момента да закъснам. Този клип ще бъде качен, когато са, така се каже, обработи. Хоп. Somebody walk. Не знам защо, ама на повечето клипове гласа ми се чува много лек, в смисъл много тихо се чувам. Не знам защо. О, редстоун. Аз го правя на блокчета. В този World вече не съм играл половин месец или повече. Не мисля да си хабя оръжие, за да се правя легове или други приспособления за PvP, понеже съм на Survival. И те нататък. Дано да ни дойде някой шибан скелет ли, крипър или нещо кос. Между другото, мисля, че оня лак, преди имах малко лак, сега мисля, че го нямам. И така, да проверям дали съм снимал. Преди много ми се чеше играта, защото в момента съм на по-бавен комп. Значи,
другия месец най-вероятно ще снимам клипчета на Call of Duty, защото компа ми пристигна. Само трябва да се фана да го губя. Ай сега. Подробности. Вау. Абе, защо няма никакви руди, бе? Неговата турска. Добре, не ми се копае. Ще вървим в недъра направо. Сега така. Ти нагоре ли, бе? Часа. Мисля, че днеска ще кача Hunger Games епизод 2. И плиз абонирай се, защото много съквам. Около. Ма вчера си изхабих пръчките. Така. Фък! Много съм зле, бе! И сега преработим айтемите. Хоп. Хоп. Ще си направим много птичко. Тук да преработим айрана. А пък остана... А пък това. Редстоуна да го направя на блокчета. Защото се нуждая. Три блокчета. Скоро си взем нови слушалки, защото моите са батак. Пимейт. Извинявам се за бавното ми строение. Така. Ще сбърчам в нетка. Чистят суровите. И често за бокуци, а не тут и за така и... Както и обещах да вървим в недъра, само да такова. Добре. Somebody what? Твоята селска. Че. Да видите новия скин.
Чай, бе, аз той не го ли изкопах